Градски дървета – естественият климатик. В горещите дни дърветата понижават температурите, дават сянка и правят улиците по-приятни за ходене и колоездене. Те филтрират прах и газове, задържат дъждовната вода и предпазват от наводнения, намаляват шума и дори подобряват психичното благосъстояние. Сенчестите коридори около спирки, училища и болници са особено важни за възрастни хора и деца. Много градове залагат цели за увеличаване на короната на дърветата и избират устойчиви местни видове. Ключово е и последващото отглеждане. Първите 2 години след засаждане са критични, нужни са редовно поливане, защита на стволовете и мулч. Какво можем да направим ние? Да картографираме горещите точки без сянка, да кандидатстваме за квартални засаждания и да осиновим дърво с задължение за поливане през лятото. Ако имате двор, изберете вид според мястото, коренова система, размах на короната и устойчивост на засушаване. Повече дървета означава по-хладен, по-здрав и по-красив град. Да посадим промяна, буквално.